нашия празник, защото наистина представянето на моделите Polaris за нас е един истински празник. Искахме да го споделим с вас, представителите на пресата, нашите клиенти, нашите приятели и разбира се запалените фенове на марката Polaris. Новата декада за Polaris започна впечатляващо. След миналогодишния успех на най-новата машина Sportsman 850 XP, спечелила приза Best ATV на годината, пълното обновление на спортната гама Outlaw и работната серия Ranger, никой не очакваше толкова много промени и нови предложения от Polaris. Новата 2010 представи моделите Sportsman 850 и 550 Touring, Sportsman 550 X2. Това е един голям скок на двуместните Sportsman Touring машини, защото всичките имат стандартен електронен усилвател на волана и за първи път пътническа седалка с вграден амортисьор за комфорт на возенето на задния човек. Иновативната система премахва така нареченото подскачане, което е характерно за повечето двуместни модели на пазара. Новата серия X2 е изключително ергономична, перфектна за най-различни категории ездачи, удивително, предвидима и стабилна. Горният и трудолюбив Polaris отбор не спира до тук, защото през 2010 създава нов среден клас Ranger, работна машина. Представени са тук две такива машини. Първият е компактният 400 кубиков за двама души с максимална скорост 60 км в час, а другият нов Ranger, който обаче, за съжаление, по документални причини не можа да пристигне, е 100% електрически двигател, безшумен и екологичен. Двете машини споделят общо шаси и притежават повече качества на пълноразмерните си братя, големият Ranger 800 кубика и същото трудолюбие, лека езда и уникална проходимост. През 2010 Polaris не е пренебрегнал и най-малките фенове на атрактивната игра след природата. Виждате този Ranger 170 с най-висока степен на безопасност за мълчуганите. С това конструкторите от Polaris отново се нареждат след пионерите на седеходните машини. И накрая, но не последно по значение, създаването на 4-местния side-by-side Ranger 4 се нарича, който е конструиран с партньорството на рейсинг легендата Роби Гордън. За съжаление, тази машина все още я няма в Европа, за да ви я покажем. Наши гости специални са колегите от Polaris Румъния, които са основните носители на марката за България, Република Молдова и Румъния. Ще ви ги представя господин Андрей Дмитреско, който е генерален менеджер, госпожица Флорина Александреско, тя е маркетинг асистент, и Иван Николов, който е дилърска мрежа за трите държави. Сега ще дам думата на Иван, който ще каже няколко думи за Polaris, за неговата история, за това какво в момента прави Polaris и какви са бъдещите планове на марката. След което Васил Димитров ще наблегне и ще разкаже подробности за техническите новости на машините на първо. Добър ден на всички първо. Казвам се Иван Николов и съм от фирма American Power Sport. Както вече разбрахте, нашата фирма е официален носител за Polaris за България, Румъния и Република Молдова. Ще бъде кратък, ще започна с историята първо на Polaris Industries. Както всички знаете, фирмата беше създадена през 1954 година. На световно ниво сме лидери в продажбите на АТВ-та. През 2009 година имаме продадени над 1 милион машини Sportsman. Горди сме с продуктите, които продаваме. Както вече Ани ви спомена, през 2009 година Sportsman 850 стана АТВ на годината. Спечелихме също приза за АТВ, за двуместно АТВ през 2008 година. На световно ниво Polaris има над 1600 дилъра в Америка, над 146 дистрибутора в цял свят. Polaris също така има и 9 дъщерни дружества в цял свят.
Тук е момент и да благодаря на фирма Midwas за усилията, които полага да наложи марката Polaris. Започнаха в началото на 2008 година, края на 2008 година. И се надяваме, разбира се, успехите да дойдат колкото по-скоро, толкова по-добре, защото те наистина заслужават. Това, което сме се насочили да направим за 2010 година, както в Румъния, предстои в България, сме се насочили към имаме модели, които може да ги предложим на институциите. В Румъния имаме сключен договор с жандармерията, имаме продадени над 500 броя машини. Края на март 2010 година ще реализираме проект за 400 броя спортсмен, 800 на гранична полиция. Предстои в България да се случи това нещо, но не знам кога. Имаме проблем с получаването на информацията, кога ще се проверя тази обществена поръчка, не знам. Другото, което искам да споделя, е, че Polaris също има сътрудничен с фирма от Дания. Специално има система, която приспособяваме към Ranger и тези машини са приспособени за пожарната. Имаме също около 10 на бройки в Румъния продадени. Надявам се също, че и в България ще имаме съвсем скоро успех. Предстои да ви представя в Димитров новите модели за 2010, които са тук. Благодаря ви. Добър ден на всички, добре дошли на нашия празник. Както Ани и Иван казаха, темата е представяне на моделите 2010 на Polaris, лидер в производството на ATV и Ranger, двуместните и триместни, даже и 6-местни машини. Ще започна с ATV машините, които са доста популярни в България. Polaris не спира да работи, след като направиха най-добрите ATV-та, които взеха призъм 2009 година Sportsman 850 XP и Sportsman Touring. Те продължиха да развиват техниката, въпреки че никой не вярваше, нямаше не дай повече, но те са факт. Най-ясно виждате Sportsman 550 по 2. Това е една работна машина,